По случай 105 години от рождението на именитата народна певица Мита Стойчева, община Полски Тръмбеш, кметство и народно читалище Мита Стойчева, село Обединение, канят всички на 10-ти юбилеен национален събор над пяване, а в Лига пее на 30, 31 май и 1 юни 2014 година. В родното село на Мита Стойчева, село Обединение, община Полски Тръмбеш, област Велико Търново. Участниците се явяват с две песни, като едната трябва да бъде от репертуара на Мита Стойчева. Могат да участват индивидуални изпълнители и певчески групи. За контакти и заявки телефон 06-141-41-25 и 0878-659-320.